Образование и пропаганда. Кой на какво учи подрастващите в България? Едно училище, то е изоставено, закрито и разграбено. Закрито по програма на Световната банка в България. Декларация на Софийски Университет в подкрепа на Украйна във войната. Ние ще си говорим с един прекрасен преподавател, Емили Уол. Станала свидетел на пропаганда от страна на ръководството на Американския колеж. The main reason for leaving was the political nature of the school, the fact that it represents the interests of US imperialism in Bulgaria. Директора на Американски колеж сравнява Васил Левски с работата на украинското правителство, което е във война, което предизвика война преди 8 години. They have to sort of sell themselves as bringing this special American values to Bulgaria. The Bulgarians must not have like their own values. The Bulgarians must not have their own kind of history and institutions and traditions that are good enough for Bulgaria to become, you know, fully developed. So the idea is that basically Bulgaria needs our values, you know, not to take on, you know, politics as an individual, but as a kind of student of history and as a student of the class struggle, and to find the right methods that are actually going to solve the problems of the world. Здравейте, уважаеми зрители и съмишленици на 23 септември. Вие сте с епизод 8 на нашето предаване "Какво да се прави". В този епизод ще разгледаме темата за образованието, образование и пропаганда. Кой на какво учи подрастващите в България? Започвам с лични впечатления. Наскоро посетих едно училище. Сигурно мнозина от вас са виждали кадри на изоставени български училища. Те са най-вече в българските села. И така реших, освен да го погледна отвънка, да влезе и вътре. Картината беше ужасяваща. То е изоставено, закрито и разграбено. Това, което видях, сякаш е снимано в война, сякаш е снимано в Украйна или в Сирия. Но това е българската действителност тук, при нас, където също се водеше война срещу интересите на народа. Това училище с история повече от 100 години е закрито по програма на Световната банка в България в годините, когато страната ни беше вкарана в Европейския съюз. Тази програма на Световната банка от 2007-2008 година, заради която българските правителства закриха над 400 училища. Специално това училище е на 7-8 км от най-близкия областен град. Не виждам причина то да бъде закрито, защото хората, които живеят там, работят в най-близкия град и се връщат. Но тази програма за оптимизация на Световната банка направи така, че техните деца не могат да посещават най-близкото училище и съответно принуди много родители да напуснат селата и малките населени места, за да могат децата им да учат. Вътре гледката наистина беше потресаваща. Все още се вижда написаното с тебешир на дъската, където пише във възхвала на труда, пише "С труд всичко се постига, добре дошли шивачки". Сцената отстрани е на захвърлени книги, съборени рафтове, разграбено и той е като символ на това, което беше извършено в българското образование. На земята виждаме портрети на Антон Страшимиров, на Гео Милев, на известни български писатели. Стъпкани, захвърлени. Там са и портретите на Георги Димитров, известния антифашист от Лайпциг. Там виждаме и портрети на Млада гвардия, героите на Млада гвардия. Напомням, че това е роман на Александър Фадеев, в който е разказан героизма на тинейджери в Украйна. Това са тинейджери, които се борят срещу нацистската окупация през 40-те години и героично загиват. Един символ е това на образованието и пропагандата, защото очевидно за тези, които водят сегашното образование, това минало трябва да бъде забравено. Това минало се отрича,
И най-важното, отрича се правото на хората от народа, техните деца да имат едно стойностно образование. Не бяха закрити само училища по селата, защото тук някой веднага ще възрази, че България е в демографски срив, няма достатъчно деца и тази програма просто е констатирала резултатите и се съобразила с действителността. Истината е, че тази програма на Световната банка закри, както споменах, над 400 български училища, далеч не само по селата. Закри и такива в София. Всъщност, в тази програма пише, че български училища трябва да бъдат закривани, защото няма достатъчно деца, а заедно с това трябва да бъдат закривани и техникумите, защото те са остатък от социализма. И като нещо, което е вредно, бяха закрити такива училища и в София. Имаме пример на най-старото техническо училище на Балканите, което беше известно като Софийска техническа гимназия. Тя беше закрита по същата програма и съответно беше отнета възможността ученици да се учат на технически познания, на работа с машини. Тук отварям една скоба, че тази политика дори навреди на българския бизнес, защото само няколко години след закриването на тези техникуми, представители на български бизнес заявиха, че няма достатъчно работници, които да ползват машини. И така виждаме една политика, която лишава младите хора не само от образование, но и от работна перспектива, от професия. Сега искам да премина към още една тема. Тя е свързана с политическата пропаганда, която се извършва в българските университети. Знаете, че на 24 февруари тази година се премина към нов етап на войната в Украйна, която започна през 2014. Една война, която беше започната от украинското правителство в източна Украйна срещу собствените му съграждани и се превърна в гражданска война. И преди няколко месеца тази война ескалира с наместа на Русия във военен конфликт срещу Украйна. И няколко дни след началото на войната, най-известният, най-стария, най-престижен университет в България, Софийски университет, прие декларация на Софийския университет в подкрепа на Украйна във войната. Тя е подписана от 550 преподаватели, докторанти. Забележете, 550. Това са не само преподаватели и докторанти в Софийския университет, но и такива от Българската академия на науките, от нов български университет и от други университети в страната. Ако човек погледне внимателно списъка, сред тях ще види известни преподаватели с голям опит. Ще му се стори чудно, че голяма част от тези преподаватели от години работят с неправителствени организации и по-специално с организации като Америка за България или организации свързани с финансиране от германското правителство. Да не ги изброявам, те са много на брой, но тези преподаватели преобладаващо работят за тези фондации. Паралелно с работата им в държавните университети и получаването на заплата, те получават и свои възнаграждения от тези фондации. Защо споменавам всичко това? Тези фондации, разбира се, са част от така наречената мека сила или soft power, която се използва от Съединените американски щати и от други най-мощни правителства в Западна Европа за политическа пропаганда, пропагандиране на правилни ценности и възпитаване на младите хора чрез техните преподаватели, чрез ръководителите на университетите и училищата в правилната политическа линия. Нека погледнем откъси от тази декларация. В нея пише следното, цитирам: "Войната, започната от президента на Руската федерация, защото той носи цялата отговорност за това престъпно деяние, е предизвикателство срещу основните политически принципи и моралните ценности на съвременна Европа. Войната срещу Украйна е война срещу Европа и всичко, което европейските общества и държави постигнаха след края на Втората световна война." И декларацията продължава. Подписалите тази декларация търсят, цитирам, "противоотрова срещу шовинизма, изповядван от диктатори като Путин." И по-нататък ние четем, че същите подписали заклеймяват
престъпната война на кремълския режим срещу суверенна държава, избрала да принадлежи към европейските демокрации. И накрая ние разбираме, че Украйна и народа й не желая нищо друго, освен сам да определя съдбините си. Давам го това като пример за една остра политизация, за изтъкване на една правилна политическа и морална позиция, която, както споменах, не е случайна. Хората, които го правят това, те изтъкват, че са по принцип против войната, че са състрадателни, но в случая ние виждаме една добре подбрана риторика, която описва добрите и злите сили и съответно задължава, опитва се да задължи българското общество чрез университета, съответно чрез студентите, да застанат на една по същество провоенна милитаристична позиция в подкрепа на едната страна или в случая на правителството на Киев. Не бива, разбира се, това да ни изненадва твърде много. Това показва просто, че съвременната система се нуждае от своята пропаганда и управляващата класа, на която служат всички тези институции, има нужда от прокарването на своите идеи и своята политика по един директен начин. Независимо дали говори за неутралност, защото знаете, че обикновено за българските училища и университети се изтъква официално, че те са в една неутралност спрямо официалната политика, спрямо политическите партии, но ние имаме изключително много примери, че тази неутралност, когато е нужно, не се спазва. И всъщност става дума за неутралност, която трябва да парира всички несъгласни с тези ценности и с този политически курс. Тук, разбира се, бих искал да направя връзка между това, което споменах за разрушаването на българските училища, т.е. отнемането на правото на образование на десетки хиляди български деца и тази пропаганда, която се извършва в българските университети, която е в разрез с всякаква неутралност и дори в разрез с всякаква наука. Връзката е следната. Ние можем да видим много подробности. Както споменах, тези преподаватели не са случайни хора. Един от тях е Даниел Вълчев. Спомняте ли си кой беше той? Един дългогодишен министър на образованието. Именно същия Даниел Вълчев, по негово време, беше възприята тази програма на Световната банка за закриването на българските училища. Защо не? В крайна сметка децата на тези министри, високо поставени преподаватели, ръководители на университети, техните деца научат там. Може би те имат роднини по тези малки населени места, но това, разбира се, няма значение, защото тук ние виждаме една политика на Световната банка. А какво е Световната банка? Един инструмент за въздействие на същите тези империалистически сили, на правителствата на Съединените американски щати и на водещите западноевропейски държави, на най-силните икономики. И така те използват институт като Световната банка, чрез финансови и икономически инструменти, да приватизират образованието, да го закрият. А там, където не закриват, прокарват своята политическа линия. Същия Даниел Вълчев по повод войната в Украйна, наскоро пред голяма корпоративна медия в България, е заявил следното, цитирам: "За съжаление, западният свят няма самочувствието да води военни действия срещу държава като Русия и сега ние компенсираме с едно сатанизиране и силно говорене срещу Русия." Виждате, това е един пример, един вид жалко. Жалко, че щатите и НАТО нямат капацитета в момента директно да нападнат Русия, аз така го разбирам, и да бъде предизвикана Трета световна война. Но същата тази пропаганда, освен че иска да тика директно към още по-голяма война от тази, която наблюдаваме в момента, към една, може би, Трета световна война, тя непрекъснато работи, както споменах, чрез тези методи на меката сила, soft power, както наричат в щатите, използвайки неправителствените организации
И за да не бъда голословен, ще дам пример с сегашния министър на образованието и науката, професор Николай Денчев, който произлиза от неправителствените организации. Всъщност господин Денчев, министър на образованието в правителството на Кирил Петков, има съвместни проекти с фондацията Америка за България. Това не беше публична тайна преди да бъде избран за министър, но по-притеснителното е, че и самия министър-председател и други от неговото обкръжение са били пряко свързани с фондация като Америка за България. Тук пак казваме, че тези фондации Америка за България, USAID, германските фондации, в момента всичките работят активно за войната в Украйна, за тази война да продължи, да бъде въоръжаван Киев и да се стигне до още по-драматични събития. Заедно с това, декларацията на Софийски университет е подписана и се подкрепят тези действия в полза на Украйна и от ректора на Софийския университет, професор Анастас Герджиков, който професор Анастас Герджиков още в първите дни след 24 февруари заявява, че трябва да се направи безплатно образованието за всички студенти на Софийския университет, произлизащи от Украйна. За тях трябва да бъде напълно безплатно. Той участва и в кампании "Дарете книга за Украйна". Въобще вижда се една пълна съгласуваност между това, което мисли българското правителство и прави, това, което прави американското правителство и това, което правят тези ръководители и преподаватели в Софийския университет. Същия този ректор на Софийския университет, то не е лошо само по себе си част от студентите на университета да не плащат никакви такси, да не плащат за общежитие и прочие, но същия професор Герджиков заявява, че за него реформите в българското образование през последните 7-8 години са били успешни. И какво означава това, че са били успешни? Той ни обяснява, че броя на студентите вече в България е значително по-малък. Е 2 пъти по-малък, т.е. очевидно тези реформи не виждат никакъв проблем в това, че все повече млади българи не могат да си позволят ученето заради високите такси, заради високите разходи. Напротив, те казват, не е лошо, че ограничаваме влизането в университета, че броя на студентите намалява, но е хубаво, още по-хубаво даже, да подкрепяме една война. И сега преминаваме към същината на нашия епизод номер 8 на "Какво да се прави". Тук при нас е Емили Уол, преподавател, доскорошен преподавател в Американския колеж в София. Американския колеж в София. Ние се пренасяме в едно уникално и престижно училище с много стара традиция. Всъщност, още преди освобождението на България от Османската империя, американски мисионери са идвали тук, за да обучават, за да преподават. И ние може да кажем, че в тези далечни времена тяхната роля е била прогресивна. Искам да дада един пример. Майката на Никола Вапцаров, Елена Вапцарова, също е завършила такова мисионерско училище в град Самоков. Това не е попречило да вземе антифашистски позиции, да защитава своя син Никола Вапцаров в справедливата борба срещу нацизма и срещу тази брутална идеология през 30-те и 40-те години. Елена Вапцарова, майката на българския герой и антифашист Никола Вапцаров, която след убийството му защитава неговите идеи. Но сега се връщаме към Американския колеж в София. Дали неговата роля в днешно време е такава? Ние ще си говорим с един прекрасен преподавател, Емили Уол, която е станала свидетел на пропаганда от страна на ръководството на Американския колеж. Една много сходна пропаганда на тази декларация от Софийския университет, която чухте, уважаеми зрители, която е в полза на войната, която представя правителството на Украйна като едно героично, демократично и несправедливо нападнато от руската тирания. И така, Емили, добре дошла при нас. Много се радвам, че си тук, че прие нашата покана. Би ли казала
би ли представила себе си, какво те доведе в България? Да, здравейте. Благодаря много за всичко. Много се радвам да бъда част от този епизод и за твоята работа. Първо, смятам, че е по-добре за да говоря на английски, защото по-сила езика е за мен и искам за тази важна тема да изразявам по-точно и по-ясно и за това съжалявам, че ще е на английски и мерси за превода след това. Емили, много благодариме за това, че такъв добър български език демонстрираш ти, а ти си учител по математика, но за твоя близо 2 годишен престой в България си научил отличен български, което е страхотно. Показваш едно уважение към нашата култура. Би ли ни разказал за училището? Sure. So, my name's Emili Uol. I've been in Bulgaria for about a year and a half. It'll be 2 years in the summer. And I originally came without much of an idea of Bulgaria. I basically received a job offer at an international teaching job fair in Canada, where I had been working at a high level of exploitation for a few years in the education system there. So I decided to take a chance and sign this 2-year contract to teach at what I was told is an amazing school in Bulgaria, the American College. And that's what brought me here. I had about a day to decide and kind of research into the country. So kind of a quick decision. And now following this kind of major development in my life here of quitting the American College, I'm teaching at a different school, still teaching math and physics to high school students in English. And that's kind of what brought me here. Емили е написала много подробна статия, може да видите, да я прочетете. Статията се казва "Заради проукраинска пропаганда канадски учител напусна Американския колеж в София". Това е нейната история, описана много подробно. Приканваме всеки любопитен да я прочете. Тя е една обстойна статия. Също така приканваме да бъде разпространявана и да бъде препубликувана, защото тази статия е един истински израз на свободно изказване, на показване на истинското положение в това училище. Емили, от твоя текст разбираме, че учителите в Американския колеж София работят извънредно. Те имат много дълга работна седмица, повече от 40 часа, както е по Кодекса на труда. Също така разбираме, че не всички учители са равнопоставени в заплащането. Sure. So, yeah, basically all teachers are under a heavy pressure to basically work as hard as they possibly can and give as much of themselves as they can to the work for as low as possible wages. That's just general exploitation. That's how kind of the system works to produce profit and to, have people costing the people with wealth as little as possible. So the interesting dynamic at this American school for me, first of all, I felt, exhausted, pushed to the kind of the limit of my capacity, which is not, ideal for the quality of education when you're pushing your teachers as hard as you possibly can. But the interesting thing at this school is that they also kind of exploit the differences between, the cost of labor in North America versus here. The cost of labor is lower here, which is why, Bulgaria is a country that foreigners want to invest in and take advantage of sort of that difference, the lower wages, the lower kind of protections relative to the US dollar. So it was a bit kind of ridiculous to see that contradiction so glaringly at the same institution, doing exactly the same job. Me and say I have a friend who has exactly the same level of education as me and exactly the same, qualifications and ability and knowledge, making 1/3 of my salary simply because they can afford to be that cheap, because they're taking advantage of the fact that, Bulgarians are paid less, they have less labor protections than people in the West. So I was kind of making a salary that
is actually lower than what I would have made in Canada, but still quite a lot of money for spending here and for living like a fairly comfortable life here in Bulgaria. So that's the idea. They wanted to attract people like me and pay me more than what they're paying the exact same person who, even in the math department, my colleagues were more qualified than me. They had PhD degrees. To be fair, probably more experience, well, definitely more experience, maybe even better, like, you know, from my point of view, better and more established further into their career professionals than me, and they were still making less. So that's kind of how the system works. It's be as cheap as possible and underpay your workers as far as you can get away with. So that's kind of the model the school operates on in terms of valuing its employees. Тоест, ние тук виждаме един корпоративен модел, който търси възможно най-много печалби и съответно поддържа възможно най-ниски заплати, включително към чуждестранните преподаватели в американски колеж, но също както ние разбираме, с 3 пъти по-голяма разлика, т.е. 3 пъти по-малко се плаща на българските преподаватели там. Емили, би ли ни разказва повече за самия американски колеж като училище? Доколкото разбирам, ти си доволна от своите колеги, от работата, която си имал с тях, също така от представянето на учениците, от тяхното старание и като цяло оценяваш това като един положителен опит. Тоест, това не е причината, която те е накарала да напуснеш американския колеж. Yeah, generally, if I'm teaching, I'm actually lucky to like my job. So pretty much anytime you have young people, they're naturally curious and thirsty for knowledge and really fun and rewarding to work with. And similarly, pretty much all the teachers I've ever worked with are just good people. They care about the youth. Their heart is in the right place. They've chosen kind of, you know, a career for a lot of the same reasons that I have. So all of that was normal and fine and enjoyable at the school, if not more so, because I had these kind of, you know, new colleagues who were educated in the Bulgarian system and had just a lot of impressive knowledge and skills that I really learned a lot from and respected. So that plus the students being really, really bright, really impressively motivated and eager to learn, that's kind of like a dream to have as a teacher. So all of that was great at the American college, which as I explained to the students, kind of was not factoring in much at all to my decision to leave. The main reason for leaving was the political nature of the school, the fact that it represents the interests of US imperialism in Bulgaria, which is not normal for, you know, your average teaching job does not have that element usually of such strong, heavy kind of ties to something like the US embassy, which has such an ugly kind of role in history in Bulgaria and around the world. So although I knew that while I was working and as I kind of came to understand the role and kind of how these soft power institutions work, basically my discomfort with that aspect increased, especially around the events going on in Ukraine and the war there. Американския колеж в София също така възпитава това, което научаваме в идеята, че Съединените американски щати са велика нация. И съответно американските ценности са изключителни, те са прави и безалтернативни тези ценности. Би ли ни дала пример, Емили, как точно се изразява тази същност за изключителността на американските ценности? Какво ти усети в американския колеж? Sure. So, yeah, basically to justify why they're the best school and why they should be able to charge thousands of euros per year and to justify why the US should even be in Bulgaria in the first place, they have to sort of sell themselves as bringing this special American values to Bulgaria. So that's kind of where a lot of the propaganda is coming from, and a lot of the school's self-promotion is based on
you know, responsibility, integrity, and respect supposedly are their values. And this was kind of mentioned a lot of times, kind of just propagandistically. And they're, you know, like pro-capitalist values, they kind of imply that, well, the Bulgarians must not have like their own values. The Bulgarians must not have their own kind of history and institutions and traditions that are good enough for Bulgaria to become, you know, fully developed. So the idea is that basically Bulgaria needs our values, and look at our like history of beneficial relations with Bulgaria. There was a lot of propaganda, like, you know, pictures of Hillary Clinton coming here and visiting and imparting whatever, you know, diplomacy here in Bulgaria, or, you know, other things, like a lot of talk of freedom and democracy and human rights being things that the US kind of defends here, and basically justifying their military and imperialist presence here by saying we defend these things and your freedoms, which is completely false. And so when this article, or when this sort of propaganda about Ukraine came out, clearly you have like a society that is seeing changes go on fairly close by in Ukraine, and you have the US with a further need to sort of justify its presence here. And so they were basically saying what's going on in Ukraine right now is that human rights and freedoms are under attack by evil Putin, and liberal democracy, this like proud example of Ukraine as like, you know, a liberal democracy that, you know, is genuine national self-determination there. We need to be here to defend those values, and we need to fight for those values, and you need to join us in that fight for those values. So that was kind of the idea of making that connection between their role here and, you know, the war in Ukraine, is that these are the values we stand for, and these are right and righteous, and get ready to fight for them, to defend them in our interests, basically. Един вид оправдано е да се грабнат оръжията, за да се защитава такава демокрация. And you mentioned Hillary Clinton. Това е външният министър на Съединените американски щати, кандидат за президент, неуспешен в кампанията в щатите само преди няколко години. Същата Хилари Клинтън, която 2011 година при войната на щатите и Европа срещу Либия, след убийството на суверенния ръководител на Либия, Муамар Кадафи, така се провикна с една усмивка, с едно доволство, че Муамар Кадафи е убит, и каза: We came, we saw, he died. Ние видяхме, ние дойдохме, той умря. Всъщност той не умря, а беше убит. Но много показателно висят портрети на госпожа Хилари Клинтън в Американския колеж. Да, формалният повод е, може би, госпожа Хилари Клинтън при посещението си в България специално удостоверява този колеж със своето присъствие, отива там. Всъщност, дали въобще се прави разделяне на тази роля между участието на Клинтън във войната и тя като един символ, и това, което се случва в Украйна, което научаваме от теб, че Американския колеж приканва за подкрепа за тази война в полза на Украйна. В твоята статия, Емили, ти даваш един шокиращ пример за пропаганда на ръководството на колежа, а именно директора на колежа по случай 3 март, националния празник на България, изпраща едно писмо до преподавателите, до родителите и до учениците в колежа, в което писмо обяснява, че правителството на Украйна е героично, че там има демокрация, която е нападната от злото в Москва, от руското правителство и от неговия президент. В това писмо е споменат българския национален герой Васил Левски и се прави сравнение, всъщност поставя се знак на равенство между борбата на Васил Левски за национално освобождение на България, неговата борба за равенство между народите, равноправие,
липса на потисничество, директора на Американски колеж сравнява Васил Левски с работата на украинското правителство, което е във война, което предизвика война преди 8 години и което поддържа една брутална война днес. Би ли ни казала повече за това, което всъщност, доколкото разбирам от твоята статия, е предизвикало твоето напускане? Колеж. Sure. So, yeah, basically the email that went out, like you said, sort of took advantage of the National Liberation Day to bring up Vasil Levski, who is dear to many of the students' hearts, being young people, being like, you know, proud of the history of struggle for self-determination and liberation here, and tried to just cheaply connect it to to what's going on in Ukraine. And a lot of students found that offensive and, you know, just did not appreciate that. So there was that, and then also just, you know, using that as a chance to glorify the role of the US in Bulgaria, to me, is just completely like, you know, just a horrible judgment, a horrible kind of just message to be sending these kids who, you know, I care about in terms of what they're being exposed to, in what they have to go off of to understand kind of what's going on in the world and what's going on in Bulgaria. You know, they're young people, they're very, very smart and like aware, but they're also kind of vulnerable in a way. And so this propaganda that just completely twists the issue, it was just beyond what I could like put up with and be a part of. So I kind of, at that point, had to decide, you know, what am I going to do about this? And normally I don't usually put my Marxism, you know, on the forefront just because of the fact that it would get me into trouble. I was actually kind of paranoid most of the time working at that school that someone was going to like read a Facebook post or something that I shared and that I was going to like lose my job or something. So I decided to basically bring it up just to explain to the students why exactly I was quitting, so that they didn't think it was like, you know, so it didn't come off as disrespectful or ungrateful for the work that I did enjoy there. So yeah, I basically wrote an email and then in person kind of just responded to this letter from Dick Ewing. В тази обстановка, каква беше твоята реакция на това писмо на директора, на тази открита политическа пропаганда и как реагираха твоите ученици, учениците в колежа на това, което си направила? Yeah, so my reaction was, well, I could explain the whole kind of process of talking to the administration and going about dealing with them. That's a whole like, yeah, a whole sort of process that was quite unpleasant and quite complicated. But more importantly was kind of my message to the students to explain why I was leaving. I kind of basically just said that this is due to the political aspect here in my work, and, you know, basically just saying this letter you got is propaganda. That's kind of what propaganda is, and it's more common at this time when there's like a war close by that the US is involved with, that Bulgaria could be involved with. And it's basically going to try to tell you that for this and this reason, for reasons of Vasil Levski, making Vasil Levski proud, get ready to do whatever the US tells you to do. And get ready to like go to war and to fight, you know, which is exactly the kind of message that all the support for the Zelensky regime and Zelensky himself is kind of using right now to send a bunch of Ukrainians who have nothing to do with the interests of either Russian capitalism or Western capitalism. That's what they're using to send them out to war, to go get killed, to kill each other, you know, to basically fuel this ongoing civil war that, you know, is just going to be extremely costly to an extent that we can't even like fully comprehend right now. So yeah, that was, I mean, I worded it maybe not exactly that way, but basically the message was, you guys,
this don't buy into this kind of thing. And the funny thing is, I really didn't even have to tell them that because they could see that quite obviously from the email that it was propaganda. And so more than anything, my message wasn't like even telling them something they didn't know. It was kind of more just explaining that out of the spirit of kind of solidarity for actual like people here and elsewhere that are dying from war, from like rich people's war, from like oligarchs' war, I'm quitting for that reason. So they took it pretty well. They were a bit shocked, obviously, because it was so out of nowhere for me to be talking like a Marxist, but I think they understood. They at least considered it seriously. Some of them probably like, you know, disagree or were a bit like, oh no, Miss Wall is a communist and that's so bad, and oh no, like, I'm sure at least they, you know, considered and listened, and, you know, a lot of them supported and agreed with it and told me that they appreciated it and that they respected it. So for me, that was like just an added kind of unexpected, really nice thing that came about this, is that I had kind of the support and understanding of my colleagues and the students who showed just a really impressive level of kind of political consciousness, basically, that surprised me coming from Canada, where you wouldn't get that at all, I don't think. В статията Емили е дала своето писмо, в което обяснява защо напуска. И в това писмо всъщност тя агитира учениците да не подкрепят войната, да не подкрепят правилната война, според директора на Американския колеж, че няма правилна война, тя е вредна за всички народи, и да бъдат критични, да не вярват безрезервно на това, което се спуска като послание, да проверяват, както науката ни учи, всички страни на един проблем. Не да възприемат една пропаганда, която всъщност тласка тях и ги подготвя за бъдеща война. Тя всъщност иска да ги превърне или в убийци, или да бъдат убити в жертви. Сега ще попитаме Емили как реагира ръководството на Американски колеж на тази нейна смела проява. Дали се опитал да убеди да остане като преподавател или я наказва за това, което прави. Yeah, so unlike my colleagues, I think the admin at the school, really you see a very, very different kind of attitude and mentality towards the work that we do. So they were very hard to kind of communicate with and explain where I was coming from. They didn't really have any like support for me. They immediately felt kind of just affronted and criticized by kind of, well, as soon as I started explaining the reasons for quitting. I could have avoided bringing up the whole political aspect, but for some reason I went to a meeting and just kind of started talking and like went fully open about my problems with the email that was sent out. Not that that would, you know, change anything, but I kind of like was being critical of the email, and they saw this as a problem that, you know, needs to be solved. We need to just get Emily to settle down, calm down, and just go back to work and finish the year, to not cause us any problems having to find a replacement, having to hire a new teacher. So they basically used every way they possibly could to just get me to stop and continue working, even though I went in saying, I've decided I want to quit. I don't want another penny of your like filthy imperialist, you know, support that you get. And I want to quit like as soon as possible. What's the way that we can do that kind of, you know, without making it a big burden on my colleagues or on the students? That was how I approached the meeting. And they said, well, you are traumatized by all the events in the world. You need to go to therapy. Go meet up with the American therapist who's on campus, who I don't even get along with, who, you know, I know as a colleague that would just be like super useless. Те се твърдяли, че имаш личен проблем с това, което се случва по света, и че едва ли не се нуждаеш от психотерапия. Yeah.
So I basically said, no, I'm okay with that, thanks. And then they tried to guilt me that the students would be really disadvantaged and heartbroken, and that changing teachers partway through the year is just horrible of me, you know, to put the students through. So kind of think of the children type of thing, which conservative, you know, educational philosophy is often, they kind of use that idea of like, oh, we need to protect the children from this dangerous kind of like behavior, this irresponsible, you know, decision, which is ridiculous, because it's like the decision to quit your job is like always, you know, valid. I'm like a free worker to discontinue contributing my labor to their school at any point. So part of the reason they also were worried about me quitting is because it would have been a lot of work to find a replacement. And again, that comes back to the fact that basically here in Bulgaria, you'd have to replace me, well, they'd have to replace me with a Bulgarian teacher who they pay really, really low wages to for the amount of work at that school. I think if I was a Bulgarian teacher, I would probably, you know, work somewhere else, because there's just for the salary at that school, there's like a whole bunch of extra kind of like duties and responsibilities and tasks that you have to do. So it's not the most appealing position, especially at that salary. So I think that was their big concern. Yeah, the other thing they tried to do to get me to stay was they said, do you want to raise this issue in a kind of like democratic way by using kind of the school as a way to share your perspective on the events in the world? And I just immediately knew like, that's a really bad idea. I'm just gonna, you know, get myself fired, which is not ideal if I like, you know, actually clearly and like, you know, in good faith represent the views that I believe in, or I'm going to just, you know, have to water my ideas down to make it something acceptable, which would just be even more painful at that point for me. You know, participating in kind of that like, you know, making the school look even better by providing my own perspectives, that would just not be good. Значи 3 пъти се опитват да те убедят първия път, казвайки, че ще осигурят помощ, защото ти имаш някакъв свой личен проблем. Втория път се опитват така да те накарат да се чувстваш виновна, че не си професионално подходила правилно, искайки да напуснеш няколко месеца преди края на учебната година. И накрая трети път се опитват да ти предложат, доколкото разбирам, някаква свобода на изказване по темата за Украйна, но ти я преценяваш като заблуда това нещо. Защо? Yeah, basically I had decided basically on my own kind of like decision-making process, my own calculations, I was basically done and I was decided on quitting. So all of that was just them making failed attempts to kind of demonstrate the different ways that they rope people in and they convince people to participate in their project. So yeah, I was already basically decided for reasons I already explained. And funny enough, the fourth way that they tried to get me to stay, the last, like most desperate way, was when I went to speak to Dick Ewing himself. He actually started off the conversation by telling me that he is a Quaker, which is like basically this American-only religion that, you know, basically he just brought up as if that was going to convince me, you know, to tell me that, oh, I believe in God, therefore we can't be doing anything wrong, therefore we're in the right, which, you know, just really shows how out of touch and like, I want to say old-fashioned, except it's not even like old-fashioned in the US. To Canadians, it seems really weird to bring that up, but just sort of what kinds of means they're using to justify their actions and what they're doing and how like ridiculous it is to bring up like God. Да се намесва религията, убежденията на директора на училището като аргумент, изглежда, че е по-важно от науката. So
I think he was kind of just trying to make himself look good because he felt criticized personally. So I think he was basically just trying to be like, I'm a good person. That's all. Изглежда, че директора на училището съвсем не се е водил от своите убеждения в конфликта в Украйна и каква позиция да заеме, тъй като в статията на Емили споменава нещо много интересно. Подобно на писмото на директора на Американския колеж, същите послания са отправили военния министър на Съединените американски щати при посещението му през месец март тази година в София, когато той идва, за да убеди българското правителство в важността да бъдат пратени повече оръжия за Украйна и да бъдат пратени български оръжия. Подобно на директора Юнг на колежа, се изказва и външния министър на Съединените американски щати, който по случай 3 март честити чрез Американското посолство на българите празника и отбелязва колко е важно да бъде подкрепена финансово, политически и военно Украйна. Тук не виждаме никаква случайност, а отново тази връзка, за която говорихме в самото начало и която е тема на предаването, а именно, че съответните директори на училища, ръководители на университети изпълняват нареждания на своите по-високо поставени шефове. Дали това е българското правителство или американското правителство, изглежда, че към момента е едно и също. Emily, can you please, you are from Canada, as you mentioned at the very beginning, you have worked there as a teacher too for several years. Can you please tell us more about what is the condition of Canadian educational system, and are in Canada young people and their teachers fighting for their social, political rights? Can you please tell us more about that? Sure. So it kind of depends really on the province in Canada, because education depends on the provincial government. So I can speak to Ontario. That's the province that I grew up in and worked in. Basically there's actually a pretty famously one of the strongest trade union strength within the teachers. The Ontario teachers are very strong. Their leadership, usually drops the ball and fails to advance. The teachers struggle past a certain point, time and time again, but they're considered to have a good reputation for being the first kind of to strike back when you have governments in power that are making cuts to education. And in general right now with the crisis of capitalism, there's more and more cuts to education, and especially in Ontario right now, there's this Doug Ford government who, when they became in power, back in 2018, 2019, there were a whole bunch of changes and cuts. They basically removed some of the assistance to post-secondary education. They tried to increase class sizes. They were going to remove hundreds of teaching positions to try to basically just cut costs. And they were going to remove special education. So the really impressive thing there that I kind of witnessed when I was there working is there was a huge movement against his cuts to public education led by students, spontaneously basically, without any existing organizations among students of Ontario. So it was one of the biggest kind of waves of demonstration in a long time, where 100,000 students walked out of school at the same time with the slogan of students say no, I think it was, Doug Ford out. And this was across 800 or something like 700, 800, 900 schools, high schools and elementary schools. And they organized all of this kind of on Discord and different servers and different chats. So that was incredibly impressive. To me, that's the best thing you can possibly hope for as an educator, is that students are learning the lessons of kind of collective struggle and are actively taking those to the streets and realizing the important lessons being
we can't just, do a letter writing campaign to our government. That's not going to work. They're not going to listen. It's only going to get you so far. We need to actually stage some kind of militant action to just simply shut down the school and refuse. So that was impressive. And then there was kind of, after that, there was kind of a big protest where teachers and parents and more people in society were there to support and continue the efforts of the students. Still, they could have had more support from kind of labor and from the teachers' unions in the future. But overall, the conditions in Canada in education are, let's say in Ontario, it's kind of a good example of just gradually making this trend towards, against public education. So towards privatization, towards things like school choice, where it's kind of the idea that you should put education on kind of this free market model where you have parents positioned as consumers who are kind of looking on the market for the best school and then sending their kids there, even if it has nothing to do with the community they live in, and sort of trying to pick the best school for their kid. And that kind of cuts away at public education and the funding of public education, because it puts schools in competition with each other. And it's always going to be the publicly funded schools that lose out as you start kind of commercializing education. So there's a lot of that in other provinces, especially in Alberta. There's kind of the most extreme thing, the charter schools, which are way more prominent in the US, but only in Alberta, as far as I know, in Canada, where, basically you can either have partially government-funded education, where the funds can move with the student to different schools, or you can have just totally, rich upper-class families relying on their own means to fully fund this way better education, which is that's kind of a symptom of a system that's been privatized, that's going to really, on the one hand, benefit this small kind of people who can afford a good education, while at the other hand, totally draining. It's a sign of having drained the quality of the education publicly. So it's kind of this this contrast. And in Canada, it's not as dramatic as here. The public education is still quite good quality, as much as I can say as someone who grew up there and was educated there, but it's kind of moving everywhere in the world in this direction towards, school choice and privatization and other things. We can talk about online learning and kind of the whole role of technology and sort of, capitalism doing disturbing and concerning things with education. Виждаме, че и в Канада положението не е много по-различно, отколкото в България, а именно правителствата спестяват пари от финансирането на общественото образование, намаляват бюджетите на училищата, влошават условията за учене, материалната база в тези училища, където са най-бедните, където учат децата на работническата класа, и същевременно със същите пари, които правителствата спестяват, в момента тече много скоростна милитаризация, закупуване на оръжия, и включително правителството на Канада, както може да разберем от медиите, въоръжава в момента, апелира да се въоръжава Украйна, апелира да се поддържа един такъв много опасен и жесток конфликт в Европа. Това са процеси в подкрепа на най-богатите, на този малък процент, който управлява и Канада, и България, и всички капиталистически страни, може да кажем, в Европа и не само в Европа. Би ли ни казва повече за твоята оценка, впечатления от България, ти си около 2 години тук вече, и какви са твоите планове, оставяйки да работиш, да живееш тук? А също така, каква е твоята надежда, твоята вяра в тези много тежки времена за българския народ, времена на една задълбочаваща се война в близост до България,
на един управленчески елит, който иска да въвлече български народ, да се лее още повече кръв в тази война и с оглед на непрекъснато влошаващите се жизнени условия с тази икономическа криза, която води до все по-голямо и по-голямо обедняване. In terms of just the education and working as a teacher here, I guess the biggest impression is sort of I've seen pretty much a huge kind of rift between the quality of education that some kids are getting access to and kind of the rest that's kind of in the background when you have, like you were talking about at the beginning, all of these like closed or like close to closed or really horribly underfunded schools. There's kind of just overall I'm impressed with kind of the education system in terms of the sort of curriculum, the kind of history of valuing certain subjects like that come from the time of socialism, sort of the level generally of kind of math and scientific ability is really impressive here, because I'm also of the mind that those are kind of like science especially is kind of the most important subject to really value to advance kind of society. So from seeing the curriculum and teaching it and working with the kids here and having colleagues that are educated here, it's impressive. But obviously, the country is in a very, unfortunate position. There's kind of all the wealth that's been extracted from the working class and from the sort of social wealth that was privatized in the early 90s. It's been built off kind of the poverty and the deteriorating conditions of most people here. So that's a glaring contrast. My hopes in terms of that, I'm a revolutionary Marxist, so my hope is that political consciousness can raise and understand the problems for what they are, that it's kind of the capitalist system, and here, unlike in Canada, there's the strong element of imperialist exploitation that are driving all of these problems and fueling, all of these conflicts, the war, sort of the inflation that's going on, all of these things like the failed handling of the pandemic, all of these like really stressful, impactful events that we're seeing right now are stemming from a broken system, which politically needs to enter the conversation. And I know like it seems like most Bulgarian people I know are pretty disengaged from electoral politics and from, they don't really buy into most of what the political parties are trying to present, and they kind of have this experience that's kind of led to a distrust in the institutions here, which I think is like fantastic, because these institutions as they exist now are pretty untrustworthy and irresponsible. So I think that needs to move towards basically a good alternative that's based on the traditions of workers' struggle and Marxism, and I think there needs to be like a left alternative, like a workers' means of organization and means of entering the political scene. So that would be my hope, truly, and that would be linked with the struggle elsewhere in the world, and that the problems would be understood as coming from capitalism and not from something that's just particularly a problem in Bulgaria. Like it's not just corruption, it's not just individual people that are the problem, it's the system. Емили ти даде един прекрасен пример за борба, за съпротива срещу тази открито провоенна пропаганда, на която може да кажем, че ти и твоите колеги сте станали жертва в американския колеж. Когато българските наши съмишленици, всички, които следят нашата страница в интернет и уебсайта, прочетоха твоята статия, мнозина реагираха в твоя подкрепа. Изразиха възхитът си, че
ти си жертва от себе си, лишила се от едни сравнително добри условия на работа, лишила се от своя комфорт, за да покажеш, че това е нещо неприемливо и че тласка такива, тази пропаганда тласка бъдещите поколения към още по-лоши времена. Същевременно ние видяхме много примери от български университети, а също най-вероятно и от български училища, където се оказва огромен натиск на преподавателите да възприемат тази правилна про-украинска линия политическа. Видяхме го в примера с Софийски университет, но тази декларация е подписана от много университети, така че може да предположим, че навсякъде се случва едно и също по отношение на ръководството на тези държавни и частни университети в България. И това повдига сериозния въпрос с цензурата, защото след като има една правилна линия, която се афишира в декларациите, то всички останали преподаватели от тях ще се очаква да не изразяват своето мнение, което може да е в пълна опозиция на тези официални декларации. Тоест, ние тук имаме една идеологическа пропаганда на капитализма, открито свалена, открито представена в образователните институции. Същевременно имаме цензура и апел към автоцензура. Тук отваряме една скоба, че немалко преподаватели, които са несъгласни с тази оценка за случващото се в Украйна и в подкрепа на войната за Украйна, изразяват своето безпокойство от това, че вече са притискани да не се обаждат, да не вземат позиция. И в този смисъл отново да кажа, че примера на Емили Уол е едно вдъхновение за всички, чийто глас е затапен, които се опасяват, че ще загубят своите работни места. Действително, живеем в такива времена, в които си заслужава да се излезе открито, защото събитията, които се случват, не оставят избор. Тук не е въпрос до просто влизане в дискусия, дебат. Тук е въпрос до спасяването ни от кървави събития, от война. Очевидно тази система е, както Емили спомена, в криза, което и ние много пъти сме засягали в предишни наши предавания и в статии. И когато една такава система е в криза, тя е склонна да реши своите проблеми чрез открито насилие, чрез война, чрез цензура, чрез репресии. На всичко това ние се противопоставяме. Имаме този прекрасен пример от теб. Какво е твоето послание всъщност точно към тази група от хора, които се опасяват, че не може да бъде чута другата гледна точка за мир, България примерно да не въоръжава Украйна, защото наскоро имаше такива протести, които казаха, че основното послание от тия протести беше, че България не трябва да е неутрална. Тоест, този неутралитет в образованието, който видяхме, че го няма, те казват, че не трябва да има и такъв неутралитет. Когато има военен конфликт, в случая България трябва да подкрепи едната страна от този военен конфликт. Всичко това е, разбира се, представено като действие в полза на мира. Ние виждаме, че всъщност е точно обратното. Какво ще кажеш ти към всички хора, които не са съгласни, които искат да по твоя пример да върват? So first of all, just about the sort of idea of neutrality once again, I think neutrality kind of makes sense to think about in a period of peace and a period where people have secure, lives and a good quality of life. You can talk about having like a fair representation of different sides and, things being resolved in such a way just by discussing ideas neutrally. But I believe that the upcoming period of history is one that's going to be very polarized, very politicized, and neutrality, if it's being used, it's probably going to be used to censor and oppress those who are actually speaking up against injustice and against oppression. So
I wouldn't aim for neutrality. I would advocate for the ideas that are actually going to lead the way to victory for, you know, the workers and the youth and the oppressed people of the world. So I think, yeah, my main message would be continue observing and learning and getting involved meaningfully with the processes taking place in the world. Don't shy away from politics, because it's going to be very eventful and it's not going to be easy. It's going to be, you know, a struggle and, you know, a very kind of complicated, demanding one, I think, for most young people that are going to continue to live through the world in the current states. But it's definitely, there's ideas and there's future kind of realities that are worth fighting for. So even though the ruling class likes to have us kind of demoralized and depressed and happy with the status quo, we need to, you know, not take on that pure depression and anxiety and negative kind of reaction to everything, because that belongs to them. They're the ones whose system is failing, and they're the ones who are in positions of power and are making themselves look, you know, really stupid and who are failing. They're the one losing the ultimate war, and we need to sort of be emboldened and be confident and hopefully look for others around to work with. You know, not to take on, you know, politics as an individual, but as a kind of student of history and as a student of the class struggle, and to find the right methods that are actually going to solve the problems of the world, because that's kind of the task in our lifetime for young people, for people my age, is to, you know, not set our sights any lower than transforming the world into the wonderful potential it could have. And so I hope Bulgarian people in particular, who have kind of had an experience with that kind of you know, successful struggle, having a successful socialist revolution here, and all the other things that are like amazing, the sort of anti-fascist struggles, the anti-imperialist struggles here. Go back to those traditions. Don't be sold by any of the new flashy capitalist, you know, propaganda that has like whatever nice face, like the current prime minister. And yeah, if you want to get involved with the political work, you should just right away, I would say, read some Marx and get in contact with Sasho and the Движение or myself. 23rd of September. Exactly. Страхотни думи от Емили, страхотно послание. Трябва да сме мислещи, трябва да сме борещи се, да не се огаваме пред неправдите и да сме готови дори да се лишиме, но да не забравяме, че нашата борба ще предопредели бъдещето на България и на света, който от борбата зависи да стане по-добър. Много благодаря, Емили, за участието. Thank you very much for being with us. И, уважаеми зрители, това е целта на нашето предаване. Включвайте се активно с коментари, разпространявайте това, което правиме, за да може да продължим все повече с една справедлива, организирана борба. Още един път напомням, на нашия уебсайт на Движение 23 септември е статията на Емили, от която ще научите много ценен урок за това какво е да си достоен учител и учител, който освен че професионално преподава в своята област, дава може би най-ценният урок на младите, а именно, че по-добър свят може да се постигне в борба, следвайки хуманистични убеждения. Много благодарим и очаквайте скоро следващите наши епизоди. Най-вероятно ще засегнем и темата с демографията. Благодаря за това възможност на всичките на слушателите и на теб, Сашо. Благодаря. Ние благодарим за това, което си направил в България и за твоите усилия като преподавател и като обществен деец тук. Благодаря, Емили.